Целта на настоящия брифинг е да представи пред вас, а и пред обществеността, работата на прокуратурата до настоящия момент по делата, които вече са две, свързани с този така трагичен, отново казвам, случай. Това така трагично и жестоко посегателство срещу телесната неприкосновеност на двамата полицейски служители. Окръжна прокуратура Бургас е повдигнала обвинение на едно лице, сирийски гражданин, непълнолетен, за който е установено, че управлявал автобуса, с който е причинено умишлено смъртта на двамата полицейски служители в следствие на ПТП. Случай е квалифициран като особено тежък, като наказанието, предвидено за престъплението, е от 3 до 10 години, тъй като се касае за непълнолетен, и това е най-тежкото възможно наказание, което може да бъде наложено в този случай. В районна прокуратура Бургас са предявени три обвинения на три лица, едното от които е непълнолетното лице, което е било водач на автомобила, и на още две лица. Всичките са сирийски граждани, като едното лице е с хуманитарен статут, а останалите две сирийски лица са с статут на постоянно пребиваващи в страната. Техните обвинения са за противозаконното подпомагане на 47 броя чужди граждани без документи за самоличност, всичките сирийски граждани, за пребиваването им и преминаването им през страната. Като деянието е отново квалифициращо, тъй като се касае за повече от едно лице, при опасност за всички лица предвид действията и поведението на водача, както и по отношение на непълнолетни лица. Законодателя за този вид престъпление е предвидил наказание от 1 до 6 години и глоба от 5 до 20 000 лева, като по отношение на непълнолетният съответно редукцията на наказанието е до 3 години лишаване от свобода, но това е най-високото наказание, което законодателят е предвидил за този вид престъпления. Бихте ли ни казали, първоначално бяха задържани петима, доколкото разбирам, аз четирима с обвинения? По отношение на останалите лица се събират доказателства. Предполагам, че до края на работния ден ще имаме събрани такива за едно работно обвинение. И ако ми позволите, само нещо, особено важно да се подчертая, спрямо обвиняемите лица е постановено задържане до 72 часа, след което ще последва внасене за всеки от тях на искане в съда за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража. За двамата български граждани. Един български гражданин е с обвинение. По отношение, в момента се събират доказателства на този български гражданин за неговото заучастие в схемата на извършване на престъплението. Но към момента не му е предявено обвинение, предстои такова на по-късен етап от разследването. Ако... Предполагам, че по 281 във форма на съучастие, такива каквито са обвиненията и на сирийските граждани. Каква е била ролята на всеки един от участниците? Всеки един от тях има съответно различната роля. Едното лице е водач, другото лице е спътника, който е настанявал лицата в автобуса, третото лице е лице, което е закупувало автобуса и предоставил за ползването на двамата водачи, на водача и на спътника. Това е български граждани, нали? Това е сирийски гражданин. По отношение на български гражданин, отново ролята му ще бъде в тази насока. Това е лице, което е закупило автобуса от друго место, което е внесло на територията на страната. Макар и кратко време, което мина, извършени са множество процесуални следствени действия, като ще акцентирам най-вече на назначената ДНК експертиза, по която има категоричен извод, че профила, който беше иззет по време на извършване на огледа на местопроизшествие, съвпада по категоричен начин с ДНК профила на лицето, което е задържано и на което ще е повдигнато обвинение за причиненото пътно-транспортно произшествие. Тоест имаме абсолютна идентичност на профилите и това доказва по несъмнен начин, че той управлява моторно превозно средство. Свидетелските показания потвърждават него като водач на автомобила и, както чухте, тази теза се потвърждава по несъмнен начин от изолирания ДНК профил. Освен това имаме извършени разпознавания на лица, които са пътували в автобуса и сочат също него като водач на автомобила. Можете ли да кажете подробности за самия автобус? Подробности знаем откъде е закупен, кой го е закупил. Собственост, която е. Да. Разпитани са лицата, приобщени са материалите, въпреки че са извън нашия съдебен район. Установено ли са причастие на полицейски служители? Малко Търново, Крушевец, значи Малко Търново, Мишкова нива, която е на 4 км от границата под село Стоилово, в посока Крушевец, Крушевец-Бургас. Към настоящия момент... Нищо повече от това, което споменахме вчера, че са направени два опита той да бъде спрян на съответните пропускателни пунктове. Крушевец е под и пода, причина поради която той е бил последван от автомобилите на гранична полиция с включени сигнални лампи, с съответната сигнализация, отново казвам. Да, и знаете всички за резултата от гонката.
Да, може би единственото, което не беше известно в вчерашния брифинг, е, че извършен оглед от ГПУ, от разследващи органи на ГПУ Малко Търново, на място, където евентуално са се качили, била качена групата, тъй като там е намерено тъпкване, следи доказващи именно тези действия, както и вещи на част от лицата. А общо в автобуса ли са били 47 мигранти? В автобуса са били 47 лица. А лица общо? Лица общо, поради тази причина и поведението на водача е квалифицирано като опасно такова за пътуващите в автобуса лица, а именно неговите неправомерни маневри, управлението с високата скорост довело и до трагичният случай. 47, голяма част от които, както ви е известно, жени и деца. Жени и деца, 16. И то невръстни деца. Непълнолетни, да. 16 деца. 13, извинявам се, 13 са непълнолетните, като има и деца на 4-5 годинки. Те остават там, където са и в момента, в Росенец, нали така? Към момента са настанени там, в последствие ще бъдат настанени или в Любимец, или в Хасково. На голяма част от тях са проведени вече и разпити в качеството на свидетели, които дават ценна информация относима към предмета на доказване, както вече имахме повод да споменем. А бихте ли могли да споделите нещо? Това казахме, че част от лицата също потвърждават авторството на привлечения към наказателна отговорност за управление на автобуса граждани.